През 2005 година историци в областта на Кърджали откриват древнотракийска лоза в областта на село Татул от древния град Перперикон. Тази лоза историците я подлагат на анализ, пращат проби за винифициране в института в град София. Същите излизат и доказват, че тази лоза няма нищо общо с дивите американски форми на лозата. Тя е доказала, че е древен тракийски сорт, който е разпространен под нашите земи от дълбока древност. Това нещо, за което говорим за Перперикон, става въпрос 2000 години преди Христа. И от сега имаме 2000 след Христа, са 4000 години. Значи тази лоза се предполага, че е от времето на Орфей. В земите на траките производството на виното започвало в специални тип резервоари, съдове, които са били издълбавани в скали. Там се е сипвало гроздето и в определени случаи се казвало, че млади девойки с боси крака са тъпчели гроздето, което и по този начин сока изтича от гроздето и отдолу по специални ули то се отправя към съдовете за ферментация. Виното, т.е. мъстта е доферментирала и в последствие са запечатвали и съхранявани. С тия делви виното се е и пренасяло до съответните места, където пък след това се е разливало в съдове, като фиалите, тия златните чаши, сребърната чаша, която видяхме, и сребърните ретони. В 2006 година бяха вземати резници и размножена лозата по вегетативен път. Определено количество резници бяха вземати от Сливен и бяха засадени в района на град Шивачево с цел да се продължи вида и да се види как ще просъществува в съвременните условия на развитие на съвременното лозарско стопанство. По принцип в фирмата ние сме следили нашата история и е доказано чрез множество разкопки, че по течението на река Тунджа са съществували траките, които са славили като едни от най-добрите производители на вино. Сливенския регион е благоприятен за развитието на лозата със следните си качества. Значи, голямото подножие на планината, Стара планина, предполага, че дълги години калият се е измивал от склоновете на планината и се е сложил ниско в подножието. А калия е един от основните фактори, които влияе за получаване на захарно, хубаво грозде, добре гледано, студоустойчиво и така нататък. Калия е в основата на развитието на тези култури. Древен сорт в областта на Сливен и който е много известен, това е сливенска шефка. Тя наравно е кръстена сливенска шефка. От 2 години, тази година, 3-та година, ние пуснахме производство, вино от производството на сорт, който е типичен за района на Сливен, шефка. Идеята е да го защитим като качествено вино, гарантирано и контролирано наименование за произход. Това е най-високата степен, съгласно закона за виното и спиртните напитки.
Казвам се Мария Димитрова и ще бъда днес вашият домакин. Този тунел тук е прокопан още през 1943 година в скалата на Хамам Баир, който се намира в центъра на град Сливен. Бомбоубежище, което е от времето назад, комунистическото време. Той е действително бомбоубежище, намира се на 50 метра под една скала в Сливен. Разделено на две, в едното крило сме поставили колекционни вина, които са определен бройки, от 200 до 300 най-много, от съответни реколти. А от другата страна сме направили специална дегустационна, където да посрещаме гости, като най-вече за развитието на винения туризъм. Посещавали са ние от различни страни, като Полша, Русия, Англия, България. Надяваме се в бъдеще контингента ни да се разшири. Вече имаме първите посетители, възхитени са. Даже така очудени са как сме се сетили за използването на този тунел за такива мероприятия. Тук е галерията, където се съхраняват и стареят вината. Като най-старото вино, което може да видите тук, е от 1982 година. Мястото е много подходящо поради много благоприятната постоянна температура, която е около 14 градуса и влажността на въздуха. Днес сме ви подготвили 2 бели и 3 червени вина. Ние сме ви избрали да пробвате първо да дегустирате шардоне специална селекция, което е направено от селектирани грозд. Тази година, 2008, спечелихме бронзов медал на изложението в Лондон. След това сме ви приготвили 3 червени вина. Първото, това е от специалния сорт грозде, което е само за Сливенския район характерно шефка. След това сме ви подготвили мерло и след това последното, което сме ви подготвили доста старо вино, реколта 2002. Дегустациите винаги се започват с младите вина, защото са по-леки и пивки, и се завършва с по-старите реколти, които са по-тежки. Тук в това малко помещение, кокетно, така е подредено и наредено, че да контролираме магията, наречена алкохолна ферментация, която преобразува гроздето в едно много добро качество, в един спомен от бъдещето, богат с много енергия, много слънце за душата. Тоест, за мен се намират ферментатори, които са произведени в Австрия от чист дъб. В тях верифицираме червени сортове грозда и много добре се получават като продукта, се получава много качествен, защото няма огробяване на самия материал. Тук горе има едни бутала, които на определена програма ги пускат на определено време, зависимо какво искаме, дали по-натоварено или по-леко вино, да разместват шапката. Така по този начин тя се облива от мастта, която е вътре в съда. Те съдове също за ферментация, от тази страна също са съдове за ферментация, така от те са на Вулка Скот, италианско производство, които също имат такива бутала, които така разместват шапката, но те са 2 броя. Един е като е долу, другия е горе и се размества шапката. Има и помпа, която да циркулира едновременно, да качва мъст горе. Да може по този начин шапката да стои влажна, защото тя повече от 2 часа и трябва да бъде суха. От този кран в киселинно устойчива такава съд количка пада открито. Виното трябва да пада открито с голям достъп на въздух, за да може въглеродният двуокис, който е разтворен вътре в вече вино, той да излети. Виното се освобождава от гъста и отива в тези помещения, в тези съдове тук за тази тиха ферментация, така наречена яблочно-мъчно кисело.
след като се оформи като продукт вино, ние ги залагаме в другото помещение, което е помещение за съзряване, в чисто нови френски бъчви, тип барик, които са по 225 литра. И съзрява там от минимум 8 до 12 месеца. Фактически там вече последното оформяне, там се предава ароматите на ванилия от дъба, който има лигнините, които се намират пък по време на съзряването. И бъчвите са много добри съдови за съзряване на вино, защото потока кислород, който влиза, е равномерен и еднакъв. В малки количества и така по този начин спомага за съзряване на виното, за оформянето, като много добра стока. Основно тук съзряват мерло, каберне, маврут, шефка имаме, рубин, български сортове. Нали, това са маврута, шефката сливенска. Сливенската шефката е стар сорт, местен сорт, който много трудно подлежи на такива заболявания на полозата, много устойчив. И виното, което се получава от него, е много така леко, приятно, с добра структура на тялото, в зависимост от какво преследваме, дали за по-дълго време да я съхраняваме или за бърза консумация. Вече преценката на технологичния екип, виното отива в цеха за бутилиране за стабилизиране и бутилиране на вина. Тази помпа служи за пълнене и за изпазване на бъчви с много малък дебит, за бавно пълнене, да не прелива виното отвън. После тези помпички са така наречени обемни помпи. Те не вкарват никакво количество вече. Оттам нататък, когато виното е съзряло, не трябва да има окисляване, т.е. достъп на кислород. Виното не трябва да има такъв достъп. И затова в поток на азот пращаме вината за бутилиране в цех 23. В цеха пристигат готовите след първично производство вина и започва тяхното стабилизиране, купажиране, съхранение, стареене, обработка и съответно бутилиране. Така че общо взето ние сме мястото, откъдето продуктът излиза готов за клиента. Тоест последната отговорност за това какво ще стигне до консуматора на вино е наша. За различните вина се правят различни обработки. Това е едно от предизвикателствата, ако мога така да го нарека, към технолога, който се занимава с вината. Като основното, което се стараем да постигнем е максимално щадящи обработки за всяко вино, което пристига при нас за бутилиране. Тоест до консуматора да стигне продукт, който е максимално естествен и с максимално натуралните качества на виното. За мен гордост е, че в цеха при нас има една инсталация за стабилизиране на вината срещу кристални помътнявания, която е, може би е силно казано, революционна вече, но тя е първата в България, доколкото знам все още единствената, за стабилизация на вината в поток, чрез тъй наречената електродиализа, съответно и много по-щадяща виното, като и от към органолептика, и от към химичен състав, отколкото класическия метод. Например, аз мога да ви кажа, че не съм консуматор на вино.
Аз съм с, може би, професионално изкривяване, дегустатор на вино, защото каквото и вино да съвсем извън работното ми място да ми се случи да пия, аз в моята глава започват да се въртят някакви идеи какво би могло да се случи с това вино, какво би било по-добре или как са успяли колегите някъде да го направят толкова добре. И така, или пък например на щанда в Супера се задържам на щанда за вина около час. За мен, освен какво има вътре в бутилката, е интересно като човек, който се занимава с бутилиране, как изглежда бутилката отвън. Забелязвам неща, които за вас, например, като потребител са съвсем незабележими. Мога да преценя, примерно, етикетиращата машина откъде не е била настроена добре, защо се е получил този малък дефект. Такива странни за останалите хора неща. Например, в къщи семейството ми, когато се случи да говоря нещо за работата си и като кажа примерно 50 тона, 60 тона вино, за тях звучи някаква огромна цифра. За мен вече човек е свикнал с тия неща и наистина любов, страст. Дегустацията, то си е професия. Дегустацията, с времето човек свиква да усеща определени неща, какво не е било добре. Виното, примерно, можем да кажем, виното е окислено, имало е контакт с кислорода, можем да го усетим по различни нюанси в вкуса, в аромата. Ние му казваме носа на виното. И така, общо взето, разликата е голяма. Дегустацията се прави с някаква цел, докато консумацията е за удоволствие. Колеги, на днешната дегустация ще се опитаме да решим две задачи. Значи, първата, участваме на търг в Швеция за доставка на бутилирано бяло вино. Основното изискване към виното е да се усеща дъб и цитруси. Освен това, реколта е 2007, 70% от виното трябва да бъде шардоне и 30% някакъв друг сорт, който решихме да бъде алиготе. За сега така сме решили. Това са 4 проби, всяка една е един вариант купаж шардоне по алиготе. Значи, това не е едно истинско смесване на вино, а тая бутилка е лабораторен купаж, малки количества, но пропорционално на съдовете, в които се намира виното. Се смесва, дегустираме. Ако нашата дегустационна комисия одобри този вариант, той се изпълнява вече и в действителност. Но винаги, преди всяко едно смесване, се правят такива пробни варианти. И стараем се никога да не е само един вариант, да имаме възможност за избор, защото така по-добре се преценят добрите и лошите страни на всяко едно вино, като има с кое друго да го сравниш. Ако преценим, че виното, някои от тези варианти сме единодушни, че става за участие в този търг, добре. Ако обаче установим, че не е достатъчно добре това, което тук е представено, че имаме по принцип по-голям потенциал, продължаваме друг ден работа по тая задача. Лично най-добре на мен ме стои проба номер 2. В самото начало откривам леки маслени тонове. Много добра комбинация от зрял плод. Повече го усещам като на зряла кайция и праскова. И бели цветя с някаква такава загадъчна, много интересна свежест. Дъба за мен е добре и в четирите чаши.
Насякъде се усеща, насякъде е приятен, но в първите две чаши свежестта е най-добре изявена. Аз съм за първа проба. И първа, и втора, и четвърта, насякъде наистина се усеща дъба. Но просто в трета чаша самия вкус така дава по-плътно тяло предава в вкуса, докато другите са ми по-голи, по-воднисти. Може би аз намирам, че трета пък е най-свежа от всички. И най-свежа, да. Усещате елегантността на дъба, свежестта и сочността. Това най-много ми хареса. За втора съм най-вече заради цитруса, който се усеща в послевкус и добър баланс и добре балансирана свежест. Трета също ми е добре, обаче свежестта накрая ми е вече твърде много. А пък в всички останали, освен втора, този цитрус, дето го търсим, с фантазия го намирам. Следващата седмица втори, трети вариант ще участват, а Десто ще ни подготви други варианти от нейните вина. Така? Добре ли? Да, добре. Значи така е. В момента сме в нашата дегустационна зала. Тук се провеждаме официални дегустации, провеждаме си работни, както току-що проведохме. Вероятно, тук, невероятно, абсолютно сигурно е, че тук се срещаме колегите технолози почти всеки ден. Никъде не се събираме на куп заедно всички, като изключим някои уикенди, където затвърждаваме колектива. Аз съм започнал работа тук в фирмата от 1972 година. Значи започнал съм като обикновен работник, после техник винар, завършил съм в лечението за хранително-вкусово-промишлено в Пловдив, специално за технология на виното и високоалкохолни напитки. И така тръгна живота. И няма до сега тук. Основно в цеха съм работила през целия си стаж като технолог и общо взето съм специализирала основно в бутилиране и стабилизация. Виното е за мен една магия. То самия процес на ферментация и на оформяне като вино и като после съзряване е богато на топлина, на енергия, на различни съставки от медицинска гледна точка, но които спомагат за човешкия организъм. А иначе виното, умерената употреба на виното не води до алкохолизъм, това е доказано. Може би, не знам, ще прозвучи гръмко, но виното е моя живот. Значи то съвсем случайно ми стана професия. Постепенно с времето, с работата, все нови и нови неща, все по-интересни неща. Значи винарството е сектор, който се развива изключително динамично, постоянно има някакви новости. И общо взето тия неща така ме увличат, че значи при нас няма работно време. Когато човек, който се занимава с вино, специално за себе си казвам, забравям колко е часа, забравям какво друго трябва да свърша, защото съм започнала да си правя примерно някаква проба или някакъв експеримент, каква обработка би се отразила добре на дадено вино, или пък 3 месеца след като съм бутилирала на линията виното, какво се е случило с него, какво в крайна сметка стига до крайния потребител. И общо взето на моменти дори обвинявам себе си и се чувствам виновна към семейството си, към детето си, защото виното е почти на едно ниво с тях, което не знам дали е добре или зле, но общо взето така се получава. Има много интересна практика в реномирани ресторанти, където се предлагат много скъпи, стари червени вина. Такива едни вина винаги на 100% имат утайка, казваме благородна утайка, защото тя е резултат от възрастта на тия вина. Не е резултат на някаква развала, просто тя
доказва естествения характер на това вино, доказва годините, които е отлежало и всички процеси, които са протекли в бутилката през тези години. И такива едни заведения съответно си имат и хора, които са специализирани в сервирането на вина. И какво правят? Отварят бутилката, запалват свещ и има специален такъв уред, наречен, да речем, че е съоръжение, декантер. И над пламъка на свеща те приливат бутилката в декантера, като наблюдават на светлината на свеща виното, което преминава. В момента, в който видят, че то почва да помътнява, спират и една част от това скъпо вино, естествено, няма да се консумира, за съжаление, но то е с утайката, която няма да е приятна за пиене. И после вече, съответно, този декантер се разлива виното на клиенти. Това е интересно да се прави при домашни условия. Разбира се, стига човек да го има това старо вино. Да, вино и любов, любов и вино. Може би точно за това. До такава степен увлича работата с виното. Това е един организъм, който постоянно се развива. Не знаем утре какво ще се случи с него. Не знаем това, което сме предприели с него, дали е правилно, дали е грешно. Чакаме с нетърпение да видим след известно време какво се е получило. Това си е наистина за нас си е страст за винарите.